Здравейте! В света на изкуствения интелект вече се запознахме с двама от ключовите играчи. Днес е време, да сглобим целия пъзел. Време е да добавим и третия, последен елемент към нашето AI трио. Хайде да започваме! Нека си припомним набързо. От една страна имахме ChatGPT, онзи универсален, приятелски настроен партньор, идеален за писане и всякакви творчески задачи. А от друга видяхме и Claude, експертът, който може да обясни и най-заплетените теми по един съвсем прост и разбираем начин. Днес идва ред на финалния щрих. Ще добавим последния елемент към тази колекция. Един AI асистент с една много специфична и важна суперсила. Такава, каквато другите двама просто нямат. И така, какво предстои днес? Първо ще се срещнем с новия ни AI-приятел и ще видим какво точно го прави толкова уникален. После ще си направим едно такова кратко ръководство, за да е ясно кой инструмент за какво служи. И накрая ще разберем колко е лесно да се започне. Добре да започваме с първа точка от плана. Време е да дръпнем завесата и да се запознаем с един много специализиран асистент за проучвания, а именно Perplexity. И тук веднага изниква основния въпрос. Нали, какво прави този инструмент толкова специален? С какво се различава от другите, които вече познаваме? Нека видим. Ето тук е заровено кучето. Това е ключовата разлика. Докато ChatGPT и Claude са базирани на огромно количество данни, но до определена дата в миналото, Perplexity работи по коренно различен начин. То е, така да се каже, наживо в интернет. Търси в реално време, което означава, че винаги има най-актуалната информация, достъпна точно в този момент. Има обаче и още нещо много важно, и това е прозрачността. Perplexity не просто дава отговор. Не, той показва и откъде е взел информацията си. Представете си го като личен асистент, който не само пише доклад, ами и предоставя библиографията към него. Това, разбира се, изгражда огромно доверие. Добре но кога е най-полезен? За всеки въпрос, чийто отговор се променя постоянно. Интересува ни прогнозата за времето, Perplexity ще провери. Трябва да разберем доколко работи някоя аптека, той ще намери актуалната информация. Това го прави просто незаменим за задачи, които изискват данни в реално време. Супер! Вече познаваме и тримата ни AI помощници. Сега идва може би най-важният въпрос. Кой за какво да се ползва? Нека си направим едно такова просто и ясно ръководство, за да извличаме максимума от всеки един от тях. Ето едно съвсем просто правило, което може да се следва. Ако трябва да се напише нещо креативно, да се генерират идеи, тогава ChatGPT е насреща. Ако пък има сложен документ за разбиране, най-добре е да се обърнем към Claude. А ако са нужни проверени факти и актуална информация от интернет, Perplexity е нашият инструмент. Може да се гледа на нещата и така. ChatGPT е за създаване, Claude е за разбиране, а Perplexity е за проучване. Всеки си има своята уникална и, честно казано, незаменима роля в това наше трио. И сега, може би най-хубавата част от всичко, колко всъщност е лесно да се започне. Хайде да преминем към практическата част, за да може всичко това да се изпробва веднага. Да, точно така. Цифрата е 0. Цената, за да се започне да се експериментира и с трите инструмента, е точно 0 лева. Няма абсолютно никаква бариера, за да се тестват и да се намери кой е любимият. Процесът е, меко казано, елементарен, не се изискват никакви сложни инсталации или сваляне на програми. Всичко си работи директно в уеб-браузера. На телефон, на таблет, на компютър, все тая. Просто се отваря сайтът и се започва с писането. И тук искам да подчертая нещо много важно. Целта не е да се превърнем в експерти и по трите. Това не е изпит. Съвсем нормално е човек да си хареса един, който най-добре му пасва на нуждите и да си ползва основно него. Просто намерете своя фаворит и се възползвайте максимално от него. А в следващия ни анализ ще се фокусираме изцяло върху ChatGPT. Ще разгледаме съвсем конкретни примери и техники, как да го превърнем в един наистина мощен помощник за нашите ежедневни задачи. И така, нека завършим с един въпрос за размисъл. Сега, след като вече познаваме цялото трио, креативният, обясняващият и изследователят, кой от тях смятате, че ще се впише най-добре във вашето ежедневие? Помислете си.